причина ние съдиме за по-старите ранните етапи от развитието на крепостта. Само да се довърши. След има един много интересен период в историята на крепостта, той е именно Кърджалийската държава, когато тя е основна отново с баба Вида. Кърджалийската държава отново пък център Видин. Това е държава, която се отцепва от централната власт на Османската империя. Предполагам, да. Най-добре е да си прочетете отново Житие и страдания грешна Гософрония, което е един от най-основните източници изобщо за историята на тази държава. Нали, освен, че на нас са ни пълнили главата в училище, но той изобщо гледна точка на световната история, един от основните източници е Житието на Софроний, тъй като той е биографичен метод, разказва всъщност историческите събития и то по начин, по който той им е бил свидетел. Тъй като, знаете, той попада в плен на кърчелите, нали, да не влизам в подробности, че много ще се разприказваме, всеки може да си го види, по принцип би трябвало да го знаем всички. Да, знаят... може да прочетете летописа с по-добре време. Да. Като по-приятно. Така че ето тук се вижда и арабски надпис горе. Също има на битво. Подменено явно. Сега, значи, по принцип, като се прави едно кале, отдолу в основите задължително се слагат основи на стара сграда. Това е една от причините ние да съдим така толкова лесно за историята на сградата, защото се виждат примерно типично такива тракийски градеж или орнаменти. След това някоя римска плоча и по-нататък вече следват средновековните и вече оформлението на крепостта е в османски стил, последното. И то е използвано след това, забравих да кажа и от руската война, тук става щаб на руската армия, като нали, отзивите на самите руснаци, които са писали там немци и така нататък, военни, че това е най-романтичната крепост, която те са виждали през живота. Така че, за да видим така, тази романтика, ви покавам вътре и като се изкачиме най-горе на високото, ще поговорим малко за... Какво е уникална изобщо тук историята на Белградчик, цялата местност и хората? Това след като два си говорих на тея. Нека да спадем. Трябва да спадем и обрежда крал, който всъщност оглавява колко дължи през 1996. Сигизмунд беше. Да, точно Сигизмунд. Знам, че са обаче, като ми се бил това си не манго в главата с този султана по това време, нали? Виж. Тук може да видите последно кога е изграждана.